Ако искате съвет към Пеевски, трябва да се успокои, трябва да бъде, да не плаши така другите политически партии. Да почне да говори градивно, така както една година го правеше. До обед стоеше при мене, след обед беше с колегите от ПДБ. И всичко си вървеше. Нека всички малко да дадат назад, да се поуспокоят и да мислиме през този месец, месец и половина. Какво ще правим след това? То ще мине. То парламент нищо повече не може да се излече. След височайшото посещение вчера на колегата Костадинов в Москва, това изключва всякакъв вариант за бъдеща работа с колегите от Възраждане. Такъв имало ли? Искате ли пак да изчакате? Извинявам се. Продължете. Не, след това Сашо Диков ще прави предаване, Борисов пита този, онзи го пита сега. Да се не моля, вариант да работиш да Възраждане преди това, просто това ви питах. Изхождаш по думите. Може ли, когато говоря, просто това ви помолих, обърнах се. Разбира се, отговорих всичко и сега ми прекъснахте мисля. Не, не има. Но можеше да споделяме отговорност в някои сфери. Когато говорим за коалиция или каквото и да било, просто те се изключиха от тази възможност. Заради нашата. Говоря си за ГЕРБ в момента. Ориентация. Нашите партньори са в другата посока. Затова все по-малък става домовия списък, да го наречеме, на възможностите след изборите. И затова апелирам към колегите от ППДБ, ДПС, ИТН, БСП, да си мерят всички приказките, ако не искат да ходим, изрично повтарям, на следващи избори. Ние ГЕРБ го правиме,